И днес съм в Rock PP и днеска правя на сървъра и това е спаун доста як сървъра. Кеф ме. Това е с спаун, това е само PvP сервер, няма защити, няма нищо. Нещо подобно като PvP България и тъй. Ето защитим на Warp на PvP. Да, IP в описанието при 10 човека не е отворена. Warp. Дупка няма хора, защото там... аре. В дупка и там всичко в описанието. Ето е дупката, затворена е. Ето... Ето е exit. Какво е това? What the fuck? Добре измислено. Така, Warp е end. И Warp end е също доста як. Ето. Това е Warp. Ето. Сега отиваме към Warp Event. И това е Warp Event, нещо като Българията е копнато те лекичко, не кам, че е напълно копнато, но е това. Е като от Пип България. Ето е преградки и това. Нами към Warp in the Chest. След това към Джайла и тем подобни. Да, ето тук съм махай това и почне да търсите често из целия урод там. Какъв съм прос. Warp Джайл. Ето това е огранено всичкото с такова там. Не ме зарежда чанкайте нещо. Това е затвора. Warp Jump. Пранк, ранк, Snake Trade станаха при 10 човека мега евент. Вау, ето го, това е Warp Jump. Няма се право да мина джампа, ще имам лек лак. Ето, виж как да стигна с лак. Warp Prank. Доста са си... Доста е як сервера. Мен лично ми харесва. С хипер са яки админите, да, ето го пранк. Всяки админите, по принцип, всеки ден проверяват някой хакер. Но сервера е реснат. Ето, мини Rock Dragon и там. Ютубърс трябва да добавят. Хили, команди, войник. Ето, малко е комп на Тома, ай карай код нарисува. И това е командата там. Плюс за всички тъпахери и Делхом. Така, Warp, Snake. Мисля, че всяка вечер се правят евентите. Сега отивам към Warp, там Snake, тук е Snake, Warp, други. Също и при лъжи казвате просто на CreeBG, там Boeing, ли деца пише, дето се прави на Boeing. И те
Ето там снимайте клип и го дайте на админите. Вързваш така и трейдваш. И това е Team на Warp Event. Warp Event, да. Да, и аз бях, че е Джимбо. Надявам се клипа да ми е харесал. Абонирайте, сабскрайбайте. Само да кажа. И абонирайте, карате, лайкайте, влезете в сервера, са пълни да станем лето и айде, чао!